Беновска пита. Беновска пита продължава. Имам честа и удоволствието да посрещна една от най-ярките дами в нашата политика, госпожа Мая Манолова. Добър вечер, заповядайте. В момента вече омбудсман на Република България. Останете се удобно. Как сте, госпожа Манолова? Благодаря, добре. В тези бурни дни? И в тези бурни дни, и в по-спокойните, съм на поста си да защитавам българските граждани. А как преминахте от активната политика, сцената, трибуната на Народното събрание, заместник-председател на Народното събрание, активен партиен деец, в това може би е надграждане, разбира се, в мисията на хуманния защитник, на народния защитник, защото омбудсман значи точно това. А някаква мисия ли го виждате пред себе си, като един път, който вървите и надгражда се? Работата си в Народното събрание и като политик, аз разбирах по същия начин, като възможност да отстоявам интересите на хората, да ги защитавам от несправедливостите и да помагам винаги, когато мога. Но се оказа, че партийно-политическата роля, партийно-политическата дреха са доста тесни, ако човек иска да бъде ефективен защитник на права, защото каквото и да говориш от парламентарната трибуна, особено ако си ярко партийно лице, каквото аз бях, винаги има едно подозрение, че го правиш заради партиен интерес, заради тези, които гласуват за теб. Признавам си, че получих и знак от съдбата, че трябва да спра с това и наистина да се посветя на мисията, която винаги съм приемала за своя, да помагам и на слабите, и на беззащитните, но и на всички, по отношение на които се извършват несправедливости. Какъв точно ролята на омбудсман е това, което винаги инстинктивно съм мислила, че мога и трябва да правя. Ако така, навлизам че сега в лична чувствам територия, но да не прозвучи не нещо. Да навлизам в не, да не прозвучи като нещо гадателки и врачки. Какъв знак на съдбата? Знак с едно заболяване, което открих точно когато започваха номинациите за омбудсман и приех, че и Господ ми дава знак, че трябва нещо да променя. Здрава ли сте? Здрава съм, добре съм, благодаря. Не смех да питам, но сам го заявя, така или иначе, наистина през последните месеци, откакто съм омбудсман, макар работата да е повече, всъщност работя по 12 часа на ден, често събота и неделя, но се чувствам свежа, силна, пълноценна, изпълнена с енергия, защото наистина имам възможност конкретно и ефективно да помагам на хора. Ако в един ден съм помогнал на един човек или на група хора, това е достатъчно основание да се чувствам пълноценна. Преди в парламента имах блестящи изяви понякога, блестящи как дебати. Как понякога? Непрекъснато. От които просто нищо не следваше за хората. Липсват такива хора като вас в политиката. Все по-малко са визионерите, все по-малко са големите оратори. Как да ви кажа, от 90-та година насам вие сте го забелязали също. Почти не, не останаха лица в политиката. Вече се въздържам да давам оценки, особено на други институции, спазвайки добрите правила на междуинституционалното взаимодействие. Но е факт, че нивото на парламента пада, няма да кажа някаква новина. Не ви ли отесня тая партия и не стане ли тя твърде, тя върви надолу, твърде слаба за вашето равнище, за да може целият вашия капацитет да бъде изпълнен с нейното съдържание? Я ли надхвърлихте и затова ли, не станахте ли затова омбудсман? Не, станах омбудсман, за да наистина усилията, които полагам, ежедневните многочасови усилия, да имат краен резултат. Може би човек наистина казвате нещо страшно, сега хората ли слушат и казват, най-ярката парламентаристка казва, че парламента няма резултат от работата си. Много често няма резултат от работата си и се върти едно колело, прилива се от пусто в празно, водят се парламентарни дебати, приемат се промени в закони, които в крайна сметка губят основното, а именно
да направят живота на хората по-добър, да решат определени проблеми в дадена добре, сфера, как ще направите често вие... ги задълбочават вместо как да ги решат. Как ще направите живота по-добър, например, и по-смислен, и по-грамотен на децата, а и на техните родители в очакванията към тях в сферата на образованието, например? Знаете ли, че 10 годишните деца, 5-ти клас, колко процента бяха? 50% не могат да разберат какво четат. Да, знам също така, че и 15% от децата изобщо отпадат от училище, което е страшна статистика, защото образованието е най-важната предпоставка децата ни да водят нормален, пълноценен живот. Всъщност, напоследък имаше едно изследване на Института за пазарна икономика, според което именно образованието е решаващо по отношение на доходите, които човек ще получава. Ще стигнем в до това, но преди да стигнем до това, като си образован, може да се реализира, защото това е взаимовръзката, нали? На фона на слушващото се тук с министър на образованието, който аз сега току-що не знам дали разбрах това, Даниел Вълчев, е ли ефективен и качествен бил това министър на образование или не, но това е друга тема. Но на фона на това, че не се знае, може така да се деформира историята на България и цялата истина за нас, че ние изобщо да не знаем кои са децата, ли не знаят кои сме ние. Абсолютно. Къде е вашата роля на омбудсмана? Слава Богу, че... Има ли омбудсмана право да каже, извинете, но била ли България по турско робство или била в съжителство? Да, децата имат право на добро, качествено и модерно образование. Да. Децата ни имат право на обективен прочит на историята, на това да но получават да не за съвременни, на традицията, не? Адекватни знания, знаеки истината с всичките нюанси и с всичките страни. Слава Богу, че българинът се оказа високо национално чувствителен и спря тези опити да се денационализира образованието, да се обезбългарява, какъвто термин се появи. Сигурно ли си, че това се е случило? Не, ами, всъщност, обществената реакция, която последва след опита да бъде преместена, както се опитаха да обяснят от Образователното министерство история славяно-българска, която, между впрочем, съм ви донесла, библията на българския народ. Аз мисля, че това е един добър символ на случващото се през тези дни и е символ именно на националната чувствителност на българина. Дадох си сметка, че 250 години по-късно, след нейното създаване, тя изигра същата роля, каквато и преди 2 века и половина. Тогава един горестен повик за пробуждане на българския народ. Сега също стана символ на пробуждането на българския интересно народ. Интересно го казахте. Какво сте ли написали? Написала съм ви един цитат на Паиси, който е много характерен за случващото се в момента. Четете и знайте, за да не бивате подигравани и укорявани от други племена и народи. Това е казал Паиси преди 2 века и половина. Много добре. И това е много добре илюстрира ситуацията в българското образование, защото нашите деца учат езици, което е изключително важно за тяхната реализация. Част от тях поемат в Европа или изобщо по света. В което няма но нищо това, лошо. Което трябва, да, в което няма нищо лошо, но това, което трябва да знаят е именно кои са. Откъде идват, за да знаят къде отиват. Нужно им е много сериозно национално самочувствие, национално самосъзнание, за да бъдат пълноценни. Така че историята няма как да бъде подценявана в учебните програми и в учебните дисциплини. И това е една от препоръките, които съм отправила към Образователното министерство. Впрочем, тъй като ме попитахте какви са моите правомощия, към мен се обърнаха учители, родители още преди седмици да сигнализират... Не е свързано с, точно с последните събития, за да предупредят, че в Образователното министерство решенията се вземат без достатъчно обществено обсъждане. Обект на техните критики и притеснения е наредба номер 6 за учебниците и учебните помагла, която е приета в края на миналата година от Министерски съвет и предупреждава, че когато няма истински публичен дебат за това какво трябва да съдържат учебните програми, ще има изключително сериозни
проблеми, което и се случи по-късно, така че една от моите препоръки е да бъдат създадени обществени съвети, които да участват в обсъждането и одобряването както на програмите, така и на конкретните учебници и учебни помагала. Не ви ли прави впечатление, че сега всичко в образованието е някакси анонимно? Трябва някоя майка разтревожена да прочете някой абсурд в даден учебник, за да привлече общественото внимание. Ако има такива съвети, в които да влязат бележити учени, имена... Вие сте се откъснала на практика от учебниците, да аз мога да ви го кажа. От опит всичко това е, защото има много колективи, които пишат много учебници. Училището си избира по кои учебници да учи. И тук става едно раздвоение между политемността или полифонията, да го кажа, на темите, ако мога така да се изразя, и онова, което пък е традиционното схващане за онова, което трябва да знаят нашите деца. Добре, къде е златното сечение тук, обаче? Че даже и пет учебника да има, вече е под въпрос, защо са развързан изобщо броя на възможните учебници по една учебна дисциплина за даден клас. Да не коментирам това. Не мисля ли, че би било по-добре да има един обществен съвет, в който да влязат наши бележити учени, историци, професори от БАН, от различните институти, от вузове, също доказани учители, родители, които да са казали окей на този учебник. Професори днес от БАН и от Софийския университет днес дадоха пресконференция и казаха, че никой изобщо не е давал подобна квалификация за турското владичество, както те върнаха пък другата формировка, а не робство, че е било съжителство. Напротив, ако тези именити учени, които дадоха тази пресконференция, казаха, се подписаха че... пред отвореното писмо, да. Биха направили преглед и оценка на всеки един от учебниците в учебната програма, не би се стигнало до тези абсурди. Разбира се, и терминологичните игри също трябва да имат някакви граници. Гостерина, която идва първи път при нас, ни носи книга за библиотеката на програмата, и второ, се оговаряме да извършим някаква инициатива общо заедно. Вие каква инициатива си бяхте намислили, защото сега като ви слушам, мога да взем да попроверим някои учебници. Има много инициативи, които могат да бъдат подкрепени, така че аз бих предложила също инициатива, която е свързана с подкрепа на българските деца. Това е основният ми приоритет за 2016 година, подкрепа на правата на българските деца, който условно съм нарекла в нашите ръце. Защото наистина съдбата на тая тема. И бъдещето... Само здравословно ли говорите? Ами не, имам предвид децата морално... в институции, извън институции, децата на разведени родители, децата в риск, самотните деца, чието родители са в чужбина и са оставени за отглеждане на техни близки. А как точно трябва да го направим? Идеята ми е, с медиите, двете медии, идеята ми е да подкрепяме способни, талантливи, умни деца, които поради липсата на възможности на техните семейства не могат да се развиват пълноценно. Аз, например, през миналата седмица имах писмо от едно момченце от Сливен, с което смятам да започна тази кампания, което е дете на разведени родители, майката е онкоболна, брат е безработен, бабата работи, за да подпомага семейството. Той е отличник и прославя училището, в което учи, тъй като е спечелило доста награди, той има нужда от компютър и аз ще намеря начин да осигуря този лаптоп на това дете. Но такива деца в България има много. Например, един от интернатите, които аз посетих в края на миналата година, изготвихме специален доклад, искаме тяхното закриване, но, например, децата в този интернат, които иначе нямат джобни пари, имат гранчарска работилница, която е започната по проект, но която в момента не работи, защото нямат пари за глина, нямат пари да плащат хонорар на учител, който да ги обучава и подпомага. И също търся възможности и съм намерила такива да бъдат подпомогнати тези деца по този начин. Обаче, тая не е ли? И ви слушах с известно огорчение и иронична снивка. Моята дъщеря и група деца, преди няма да си на 15 дни, направиха един благотворителен концерт за номер 3 на НДК и събраха 20 хиляди лева необходими
на един олимпийски отбор по астрофизика да замине на олимпиада международна. Не трябва ли всички тия работи, за които говорите, това, което ви разказвам, да бъде грижа на съответното министерство на образованието за първото момченце Сашко, на социалното министерство за втория случай с децата, нали? Те са под патримониума на тия. И не на олимпиадата, за която разказах, отново на Министерството на образованието. Вие сега, какво ще се превърнете? Но, ръководител тогава, на когато... благотворителна фондация, която... Няма лошо в това, но опитвам се да извадим активност и от другите. Да се грижи за правата на децата и аз не мога На парче не можем да ги спасим. Ами, има и други начини, чрез препоръки, предложения, което аз правя. Аз давах пресконференция в Сливен, с която апелирах да бъде подпомогнат един дом, всъщност един от интернатите и тяхната гранчарска работилница. Да. Апелирах на друга пресконференция в Габрово, бизнеса от региона, да помогне с компютри на един от специализираните интернати. Но тъй като това не се случва, лично трябва... трябва да се взема, защото не мога да остана безразлична към събитите. Не разбрах ви, ще помогнем, а всичко съгласен съм, просто го казах с горчивина. Ами, че аз мисля, че ако... нямаме държавна политика в това отношение. Всеки се ангажира да подкрепи, да помогне поне едно дете, наистина бъдещето на нашите деца и на България ще изглежда другояче. Всъщност, не мислите ли, че този... отчаян опит да бъде защитено, миналото, величието на миналото у нашите съвременици, включително чрез протестите и другите конкретно прояви, кажете, е за това, за тази работа с турското робство. Не? Е за това, защото някак си трудно си осигуряваме нормално настояще. Хората се опитват да опазят героите от миналото, защото не могат да опазят доходите си, децата си, къщите и си, сега бъдещето си. Блиц, ще навлязахме много във времето. Нормално настояще казвате. Добре, ние се борим и тук това с вас. Е част от нормалното с вас говорим настояще. През цялото време за деца, за млади хора, за образованост, за традиции, за възвръщане на националните ценности. Хубаво, сега ще ги образоваме всичките. И къде ще ги пратим да работят? Може ли ме отговорите? Вие като омбудсман, какво мислите за реализацията на младите образовани хора в България? Това е друг много сериозен проблем. Миналата седмица се срещнах с студенти в Благоевград, преди няколко седмици в Пловдив. Наистина, те са притеснени най-малкото и заради това, че ако искат да започнат добра работа, елементарно изискване, което предявяват работодателите за наличие на трудов стаж или създават други различни пречки, за което аз обещах да помогна през преглед на нормативната база, чрез промени в закони, чрез натиск наистина да отпаднат тези изисквания. Но истинският проблем е друг. Истинският проблем е с това изобщо колко нови работни места се създават в България, каква е връзката между образованието и изискванията на бизнеса? Ето колко се бягате от политиката, пак влязохте в политиката. За да има работни места, трябва да има работеща икономика. За да има работеща икономика, трябва да има нормални правила, трябва да има подкрепа от държавата, трябва да има инвестиции, трябва да има стимули и за българските, и за чуждите. И така, ето пак дойдохте в политиката. Обаче аз друго искам да ви попитам. Вие казвате образованието, реализацията. Не е ли най-важният проблем обаче на държавата, демографията? И вижте какво правят в Унгария. Те по този начин подпомагат младите хора. Като родят едно-две деца, им дават съответни бонуси финансови, дават им облегчени кредити, привлечени условия, дават им възможност за по-лесно намиране на работа. Безспорно, това е един прекрасен пример. В България кой ражда? Циганите вече. Нали така? Ние как ще поощрим грамотните, умните, за които говорихме, образованите? Ем да раждат, ем да искат да работят тук, ем да искат тук да живеят. Чрез създаване на предпоставки, чрез подкрепа от българската държава и от институциите. Затова и подкрепих протеста на майките, които искаха минимални неща. Адекватно
обезщетение за отглеждане на малко дете. Според мен тук би могло да се мисли и за намаляване на ДДС върху детските стоки, тъй като са прекалено високи предвид доходите на младите една, родители. Една шега. Знаете ли, че министър-председателят стара дядо? Не. Родила се внуче. Е, сега, да мъживо и му здраво. Му се обидете да го поздравите и покажете сега. Сте ли да чувствителен към ДДС-то, сте ли чувствителен към майките? Мисля, че няма как човек, след като се сблъска с реалностите, наистина да не предприеме конкретни стъпки. Всъщност, това е един и от проблемите на българите. Всеки се сеща за наличието на един проблем и решава да иска неговата промяна в случаите, в които лично го касае. Сега аз съм далеч от мисълта, не, че премиера няма пошегувах достатъчно ви казвам, че имате доходи, за да осигури да най-висок стандарт сега на неговото внуче, но така или иначе хиляди български граждани не могат да си го позволят за своите деца и внуци и държавата би следвало да ги подкрепи. Вие поне имате за това. Тя не може явно да реши вие всички проблеми. Вие имате много приоритети. Но поне това. Аз така се разглеждала съм в програмата, но можете ли да така да напоследък сами си иска да елементаризирам нещата, защото явно много приказки се губят. Не при вас, а по повод доклада на Европейската комисия, но с вас няма да го обсъждаме, разбира се. Кой е най-важният приоритет, който за тази година искате да постигнете? През първата си година. Монополит. Поставила съм си една цел да, образно казано, озъптя Софийската топлофикация, която е символ на крепостничество и на рекет по отношение на нейните абонати. И в тази връзка подготвям един много сериозен форум в средата на следващия месец с участието на всички заинтересовани страни. Министър на енергетиката, КЕВР, парламентарната комисия. Трябва да поканите Даниел Вълчев, той току-що влезе в студиото и каза, че говоря с хора от екипа в коридора, че ние ели сме в съжителство с топлофикация или сме в заробена топлофикация. Ами да, тук ще трябва модерният препратка. Ако направим препратка с османското владичество, да, тогавашното съжителство е приключило с въоръжен развод по време на освободителната война. Заплашвате ли тук сега с въоръжен развод? Ако сега трябва също по някакъв начин да се разтрогнат отношенията между потребителите и топлофикация в случаите, в които те не искат тази услуга, това също със сигурност ще стане с натиск. Смятате ли, че ще това, стига до някаква конкретика или само ще остане на ниво поредната дискусия? В момента убеждавам всички тези институции заедно да упражним натиск върху топлофикация. Кого ще бъдете? Министър да на енергетиката или Столична да, община? Да, впрочем и Делян Добрев, шефа на енергийната комисия, да, и министър Петкова, всички те разбират абсурдната ситуация, в която гражданите са принудени да плащат за услуга, която не желаят и са вързани до гроб и до живот с топлофикация. Впрочем, подготвила съм и писмо до комисаря по правосъдие, защита на потребители и равнопоставеността, което ще изпратя през следващата седмица, с което до госпожа Юрова искам да я поканя в България, да види абсурдната ситуация, в която се намират българските потребители, включително такива, които живеят на последните етажи не разговаря с главния прокурор в кооперации, в които няма тръби, но въпреки това са длъжни да плащат сградна инсталация. Смятате ли, че ще приеме тази идея? Ами, мисля да изпратя едно любезно и настоятелно писмо, а също така да помоля да разкаже за добрите практики на другите европейски държави в защита на техните потребители, тъй като напоследък се размахват едни писма от европейски чиновници, според които било допустимо в България правилата на европейската директива за потребителите да не се разпростират. Мисля, че ако сама се убеди каква е ситуацията с софийските клиенти на топлофикация, това би повлияло изобщо и върху европейските решения в тези случаи. Много ви благодаря за това участие и ви желая наистина дразновение
Да, аз виждам една друга. Не, това е друга. Забележителна книга. Влязохме страшно много време, това е към следващия събеседник, ще обсъждаме. Искам сега да подаря тениската на предаването. Отпред пише Беновска пита, отзад пише защо. Кой е въпросът с защо, който си задавате често или на който нямате отговор? Който да е свързан с какво? С защо? Защо еди какво си? Кой е въпрос с защо си задавате? Защо тия деца нямат пари за джобни в този дом, дето разказахте? Защо? Нали? В този смисъл. Кой е въпрос? Защо българите се страхуват да се борят и да полетят, за да защитават мечтите си? Защо? Защо? Това се питам. Нямате защо ли се страхуват? Ами, търся отговора и моята мисия е да им давам кураж да го направят. Добре. Летящата Мая Манолова, пожелавам ви. Успешен полет. Благодаря ви за това участие. Разговаряхме с госпожа Мая Манолова, омбудсман на Република България. Беновска пита.